Започваме с парчето, чийто текст може да се падне и на матурите по математика. 3 по 3 равно на 9, 5 по 2 равно на 10, 5 по 5 равно на 25, 6 по 6 равно на 36. Айде, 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 таблицата, айде, айде, айде за децата. Влажни бляскави очи гледат как... На девето място влиза мъжката, текстът възпял инструмента на майстора, или поне неговата дръжка. Инструмента я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Защото всички знаят дръжката, дръжката, най-слата дръжката, как влезе мъжката, най-слата дръжката. Продължаваме с едно летящо кебабче и безразборно вруткащ тирбушон. И кебабчето лети, право в топлите страни. И кебабчето лети, право в топлите страни. Тирбушона, врътка, врътка, кофти патка, кофти тръпка, дръжна мушка, стреля пушката, дръжна мушка, топна дръжката. На седмо място е парчето, посветено на нещо толкова весело и романтично, като птичия грип. Птичи грип, птичи грип, птичи вирус, птичи вирус, кашпет, М1. Който яди птичи крак, той за мен е бунак. Който яди птичи крак, той за мен е бунак. Човече разбери, пернатите отдели. Ти човече разбери, пернатите отдели. Опа, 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 опа. Продължаваме с Годжи, който научи домашните любимци да спазват правилата за движение по пътищата. Спряна слова, опа, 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 опа. Не се проси, крикни, опа, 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 опа. Черна кота спряна слова. От животните минаваме на зеленчуците, макар че колко да са зеленчуци. Те с червени домати, кой ги мама разклати? Те с червени домати, кой ги мама разклати? Койта мама измами, койта мама излага? Койта мама излага, кой ти го мама на... На четвъртото място е Тони Дачева, която смело посяга към плодовете. Ти била банани, мене ми се яде мале, мале. Ти била банани, мене ми се яде мале, мале. Чикинаки, чикинаки, мани, бари нема пари за цигари. Чикинаки, чикинаки, мани, бари нема пари за цигари. Ако шикинаки, шикинаки ви се струва странно, чуйте какво се случва с животинките, заемащи третото място. Кучела черейс, дира няма, няма гей. Кучела черейс, дира няма, няма гей. 20 години по-късно кучето се превърна в жаба и хукна да влачи други работи. Жаба влачи телевизор, снукто резачка. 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 Второто място е за майстора на късия разказ Милко Калайджиев, който побра целия семейен живот само в куплет и припев. Два и половина срещата, три и половина сватбата, 4 часа напиване, 5 и половина сбиване, 8 часа в къщата, 9 ще гръмна тъщата. Жено, къде да намерих такава, е си стаи за лудата краба. Я ела при батко да те гледа, той разбира от говеда. И
стигаме до шампиона! Един текст написан не само на чужд, но и направо на нов език. Лас, маги, джаз, маги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биберони, макарони, каспони, маспони, тонклони, монклони, акордиони, макордиони, герапу, герапу. Лас, маги, джаз, маги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биберони, макарони, каспони, маспони, тонклони, монклони, акордиони, макордиони, герапу. Get up, ooh.